Продължаваме с медитация. Медитацията ще бъде в седнала позиция. Подгответе тялото. Нека левия крак да бъде водещия. Пред или върху десния ще отиваме навътре. Така че лявата страна трябва да бъде водещата. Изправен е гръбначния стълб. Дланите са към коленете. Това е също позиция, която подпомага отиването навътре и свързването с по-финните нива на нашето съществуване. Докосват се палец и показалец. Останалите пръсти свободно са отпуснати към коленете. Раменете нежно са изтеглени назад. Усетете изправен целият гръбначен стълб. Усетете цялото си тяло, спокойно, удобно разположено, подготвящо се за медитацията. Ако по време на практиката се наложи да направите някакви размествания на тялото, правете го без да отваряте очи, за да се запази вниманието навътре, да не се насочва енергията, вниманието навън с отварянето на очите. Нека цялото внимание да се насочи към акта на вдишване и издишване. Започнете да наблюдавате всяко вдишване, всяко издишване. Осъзнавайте вечния ритъм на живота. Тази практика е посветена на пълнолунието и лунното затъмнение на кървавата луна, особеното положение на луната, земята и слънцето, положение, в което тези големи тела хвърлят могъщи потоци от енергия, която подпомагат балансирането, интегрирането на лунната и слънчевата енергия на Земята и в нас самите. Представете си тялото си удобно разположено там някъде на планетата Земя. В прашинката, наречена България, почувствайте Земята под себе си, усетете цялата Земя. Опитайте се да си представите цялата Земя. Представете си Луната от лявата ви страна, от лявата страна на Земята. Представете си Слънцето от дясната си страна,
от дясната страна на Земята. Почувствайте Луната, Земята и Слънцето наредени в една линия. Опитайте се да усетите себе си на Земята, заобиколени от Луната от към лявата ви страна и Слънцето от дясната страна. Усетете физическото си тяло. Усетете цялата лява страна на тялото. Представете си лунната енергия, която управлява тази страна. Лунната енергия, сребриста лунна светлина в лявата част на тялото ви. Усетете дясната част на тялото, управлявана от слънчевата енергия. Представете си златистите отблясъци на слънчевата енергия в дясната част на тялото си. Представете си тези енергии интегрирани в едно единно неделимо цяло. Извикайте в осъзнаването си символа за баланс в цялото ви тяло. Представяйки си символа разположен върху цялото ви тяло, лявата страна, сребриста лунна светлина, дясната страна, златиста слънчева енергия. Сега ще изчистим чакрите с хъмкане, за да позволим на тази интеграция на лунната и слънчева енергия да се случи на по-дълбоко ниво. Нека вниманието да бъде към Муладхара чакра, центъра в тазовото дъно. Ще използваме хъмкане и светлина за изчистването. Представяме си въртоп от червена светлина, която изчиства Муладхара, докато правим хъмкането. Дишваме. Внимание към Свадистана, въртоп от оранжева светлина, който изчиства Свадистана. Дишваме. Манипура, въртоп от жълта светлина. Дишваме. Анахата, въртоп от зелена светлина.
Вишудхи, въртоп от синя светлина. Центъра на главата, Агья чакра, въртоп от лилава светлина. Сахасрара, въртоп от пурпурна светлина. Отново извикваме символа за баланс. И си представяме лявата страна залята с сребриста лунна светлина, която носи със себе си все повече красота, хармония, способността да отиваме навътре с лекота, да се свързваме с вътрешната мъдрост, с интуицията, с прозренията, с всички тези възприятия, които идват чрез нашето въображение, с мисленето, свързването с лекота, с този свят от идеи, които идват от по-финните нива на съществуването, свързването с ясните визии, които да ни отвеждат към по-добър живот на всички нива на нашето съществуване. Интуиция, идея, въображение, памет, концентрация. Всички тези неща, които са свързани с лунната енергия, се отварят за нас все повече и повече. Усещаме как луната изпраща всички тези енергии, които са ни нужни, за да развиваме тези качества, тази яснота, тази светлина, която да носи все по-стабилна връзка с по-финното ниво на съществуването ни. Нека вниманието да отиде сега към дясната страна и слънчевата енергия и слънцето от дясната ни страна. Осъзнаваме слънчевата енергия, златистите отблясъци на огромната й сила. Сила, която носи все по-висока енергия, с която да съществуваме в този материален свят все по-добре и по-добре. Енергия, която придружена с нашето намерение, с нашето възнамеряване, строи, материализира желание от нас свят. Енергия, която носи възможности за трансформация, за преобразуване. Енергия, която позволява да отстояваме границите си, която ни дава дисциплината, която е нужна, за да изграждаме, да творим един по-добър живот за себе си и за света, в който сме разположени в момента. Нека да помолим силата на Слънцето да ни помага да неутрализираме гнева, агресията,
чувството за безсилие, излишната активност. Всички тези разбалансирани състояния, които не ни позволяват да се чувстваме добре в живота си. Нека сега да си представим как сребристата и златистата светлина на Луната и на Слънцето се обединяват в едно единно цяло, в безкрайна хармония, интегрирани в нашата личност, така, че да бъдем закрилени от Луната и от Слънцето, да използваме тяхната енергия и да сътворяваме по-добър живот за себе си, за близките си, за света, в който сме разположени в момента. Пожелаваме си да запазим този баланс, тази хармония, да преминаваме през живота си с това състояние на интегрирани енергии. Обещаваме си да правим стъпките, които са нужни, за да изчистваме това, което не работи добре за нас. Готови да следваме визията, която идва отвътре, чрез интуицията, чрез новото разбиране за нас самите и за света, в който сме сега. Нека сега от това състояние на интегрирани енергии да утвърдим желанието си да получаваме най-доброто от света, от хората и от себе си, да се отваряме и да даваме най-доброто от себе си на света, на хората и на себе си. Ще завършим практиката с утвърждението, с възнамеряването, с стремежа да поддържаме енергията си балансирана, за да можем да живеем един все по-съзидателен живот в добротворство. Ако имате някаква лична санкалпа, цел, стремеж, възнамеряване, сега е момента да ги изведете във вашето осъзнаване, да ги утвърдите. Изтегляме вниманието към точката между двете вещи, за да пеем мантрите за края на нашата практика. Представяме си в точката между двете вежди, рефлекторната точка на Агя центъра, блестяща бяла светлина, пламъка на запалена свещ или знака Ом. Дишваме дълбоко.
Интензивно разтъркваме длани и ги поставяме 3 пъти върху затворените очи, 3 пъти върху ушите и 3 пъти върху сърцето, като лявата ръка ще бъде отдолу. И събираме длани пред гърдите, обединявайки отново лунната и слънчевата енергия. Отново изпращаме безкрайната си любов, признателност към Слънцето, Земята и Луната. Обещавайки си да поддържаме всички тези енергии в баланс. Дишваме и с издишването започваме да отпускаме позицията.